Три отбора взеха участие в благотворителния турнир Къркария Къп. Спортната надпревара се изигра на стадион Васил Левски в Паталеница. За победа се състезаваха тимовете на Бенковски Црънча, Левски Паталеница и Родопи Дебрещица, като победители станаха футболистите на Левски Паталеница. Благодарение на колегите от Срънчи, най-вече на Ангел Нейков, момчето се сети да направи един турнир между Паталеница, Дебърщица и Срънча, което никога не е правено. И аз най-вече, като се пиша във Фейсбук за Ангел Минов, решихме да помогнем. И така дойде идеята да го направим благотворително за в негова, да помогнем за него. Имаше ли интерес към турнира? Имаше ли така зрители? Ми повече бяха така, този път изненадаха ме деца, интересуваха се децата от турнира, така по-възрастни, по-малко хора бяха, но най-вече го отдам на от подскарския сезон. Как завършиха срещите? Вашия отбор успя да спечели турнира? Нашия отбор една идея малко по-подготвен от Дебрещица и от Срънча. Победихме и двата отбора, но това не е толкова важно. Важно, че момчета се събраха в този сезон и поиграхме добри мачове и станах за това време. А планирате ли така други мачове с такава благотворителна цел? Ами, който има идея, ние откликваме идеята, така че сега края на месеца пак ще правим турнир на Паталеница футбол 7, когато има възможност, помагаме и така. 574 лева са събраните средства от турнира. Те вече са дарени на Ангел Минов от Паталеница, който се нуждае от средства за рехабилитация. Преди няколко години при тежка катастрофа той чупи врата си, при което размества прешлени, които притискат гръбначният мозък и го обездвижват. Нуждае се от средства, момчето, ежедневни грижи, смисъл проблем с гръбначния стълб ли, точно не знам, но труден е, трудно подвижен и смисъл откликнахме на идеята, колкото се може да помогнем на момчето, защото мисля, че всеки ден трябва рехабилитация и така. Всеки, който иска да помогне на Ангел, може да го направи като дари средства на банковата му сметка.